Добър вечер! Утре над по-голямата част от страната ще бъде слънчево, но до обяд на места в низините ще се образуват мъгли. Минималните температури ще са между 1 и 6, в София около 1 градус. Дневните ще са между 11 и 16 градуса. При вечер облачността ще се увеличи и през нощта срещу петък в южните райони ще завали дъжд. Атмосферното налягане ще бъде близко до средното за февруари. Над планините облачността ще е променлива, но ще е почти без валежи. Ще духа слаб до умерен югозападен вятър. Дневната температура на 1200 метра ще е около 4 градуса. И на Балканите ще бъде облачно. В Гърция валежите ще продължат, докато в останалата част от полуострова ще спрат. Най-топло ще е в Атина, 15 градуса. Слабо повишение на температурите ще има на Пиренеите и във Франция. Доста по-високи от нормата ще са стойностите в крайните северни райони на континента. Във Франция, на британските острови и в централноевропейските страни ще вали дъжд. На Пиренеите валежите ще са значителни. У нас петък и събота на места ще превалява слаб дъжд в планините над 1600 метра слаб сняг. Повече ще са валежите в Южна България. В неделя ще проникне по-студен въздух, температурите ще се понижат. На места ще превали. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!